И сега при мен в студиото е Стефан Бурджев. Добър ден! Добре дошли! Честита нова година! Радвам се да ви видя при нас. Да ви пожелая успешна да бъде 2021, защото предстоят и два избора. Парламент и избор на президент на Република България. Не смея да кажа нов или стар, това ще проличи след време. Но господин Бурджев, вие като член на изпълнителното бюро на Българската социалистическа партия и депутат в 44-тия парламент на Република България, може би ще ни дадете малко повече светлина или ще открехнете малко повече завеста. Защо решихте да изключите Георги Гергов от БСП днес на вашата среща? Първо бих искал да ви благодаря за поканата. Благодаря. Да пожелая на вас и на екипа на телевизията здраве и много професионални лични успехи, както и на всички многобройни ваши зрители, да бъдат здрави и възможно по-бързо с помощта на хората, работещи в здравеопазването и научните работници, да излезем от тези неприятни да се надяваме, че ще стане за обществото ни времена. Да. Това бих искал да пожелая. Факт е това, което ми задавахте като въпрос, че има решение на изпълнителното бюро да предложи на Националния съвет изключването на господин Георги Гергов. Кой го предложи конкретно? Ами, това е тема по-скоро не от днес, но днес беше финалната дискусия по отношение на поведението, на действията, на начина на провеждане на политика. Доколкото разбрах, това е станало след приемането на доклада на Кристиан Вигенин. Точно така, да. Защото пак това не е... Това днешното заседание беше взето решението след доклада. Но очевидно БСП и то по-конкретно БСП Пловдив дава едни противоречиви сигнали. Защо противоречиви? Широката членска маса и редовия социалист подкрепя и харесва линията на партията на едно такова ново лице, нов принцип на правене на политика и вътре, и извън партията. Червени линии на партньорство с статуквото, с политически партии и въобще един различен стил на спазване на правилата. Имало е, доколкото разбрах, много срещи с членове на партията в Пловдив, ръководители на... Точно така. Работната група с едни наистина изключителни усилия близо месец там направила срещи с абсолютно всички организации в Пловдив град и Пловдив област и изнесе своя доклад по 7 точки. Аргументирано обсъдихме доста сериозно и доста задълбочено дискусията. Пак казвам, решението е взето на база не личността. Дали е добър или е лош другаря Гергов, това никой не може да окаже и не е съдник. Въпросът е спазването на престижа, авторитета на партията, начина на функциониране на организационния живот на местна почва там и подхода към правене и избиране на колективни органи на местно-регионално равнище в много Пловдив. Много дълго време се говореше за много други неща, които... Другото, което е, много толерантни бяха всички хора от редовия социалист до ръководство дълго време, тъй като аз не искам да повтарям, но случая във Варна с така наречената дупка, публичното говорене... За колко милиона беше тя? 43 милиона. Публичното говорене на господин Гергов, нали, персонално срещу лидера, в крайна сметка там може да има някакво личностно харесване или не, но лидера до голяма степен олицетворява и самата партия. Но той, нека така, че... не забравяме, че преди няколко месеца обяви, че напуска партията. Не, ще ви коригирам, ако ми разрешите. Националния съвет на партията. Напуска Националния съвет на партията. Искам да влизам тук в подробности, но това не беше благородно дело, каквото беше представено от негова страна по медиите. Както и да е, не е важно. Искам да кажа конкретно, защото масовия зрител го интересуват същинските неща. Какво ще предложи БСП? Общо взето БСП твърди и обяснява и се ангажира пред обществото, че ще има едни нови линии
БСП с ново лице, БСП с нов подход, БСП с червени линии за правенето на политика, за начина на политика, за смесването на бизнеса с властта. Това, което обществото наистина много го дразни. Сега, заради което се дигнаха и големите протести против това статукво, ширещата са корупция. Сега, за да приключим темата, с едно изречение. Георги Гергов, след решението на Националния съвет днес, вече е изключен от редовете на БСП. Днес има решение на изпълнителното бюро, който е оперативният орган между заседанията на Националния съвет, което предлага на Националния съвет следващата крачка, Националния съвет да гласува и да приеме или да отхвърли това предложение. Добре, за това ще говорим. За да бъдем акуратни. Да, много, може би, ще има и повече подробности, ще излязат и в медиите. Знаете, че това е така една тема, която ще бъде коментирана много дълго време. Но има и една друга, която е доста интересна. Малко преди парламентарните избори вие сменихте координаторите на партията в 31 града, доколкото знам. Това ви го цитирам по информация от медиите и в 6-те региона. Да, това е една организационно-административна реформа вътре в партията. Тези 31 координатора съответстват на 31-те мира, които са в страната. Това е така своего рода децентрализация. Да. Посочени и предложени координатори, които са свързващо звено между централата и регионалните структури, посочени от регионалните структури, които да могат да бъдат един добър така буфер, който да приема, предава информация, задачи отгоре надолу, отдолу нагоре. Смятам, че е практично, че е целесъобразно. Не е централизирана администрацията на Позитано, грубо казано. Ще може да се по-бързо и по-оперативно да се действа и хората по регионите и структурите да могат да се чувстват съпричастни с централата. Когато това стана известно, така имаше коментари, че се сменят всички хора, които са били по-близки до Кирил Добрев. Не, сега коментари винаги има и ще има. Аз съм длъжен да ви попитам. И ще има и доволни, ще има и недоволни. Хората са подбрани на един професионален принцип, според длъжностната характеристика, според това, което са предложили от регионите отдолу. Дал се възможност, както и чрез преки избор, да се партийни актив да избере. Така че критики винаги може да има. Можем ли да кажем, че това е една чисто нова организационна форма, не само в връзка с предстоящите избори, но като начин на работа вече в партията? Тя ще съпътства и ще облекчава работата организационната и на предстоящите избори, но тя е реформа в общ план. Да спои отношенията, потока на информация, взаимодействието между регионите и централата. В смисъл една по-добра оптимизация и по-практично. И се дава повече глас отдолу нагоре, този човек, който да е свързващото звено, по-оперативно с централата. Така ще отидете ли по-близко до вашите членове чрез назначаването на нови координатори? И това на основната цел е по-бързото взаимодействие, ако щете на списъци, членска маса. Дошля тези координатори бяха от София голяма част от тях и да, и така все по някакъв начин, така не много обективно подбрани. Това ще даде, за да няма едни спорове, каквито имаше за числения състав на партията, на тия координатори могат винаги да изискат справки по една или друга посока и нужда, за да се оптимизира целият процес и да са ясни регламентирани нещата. Сега според социологическите агенции, 4 са партиите, които евентуално ще влязат в следващия 45-ти парламент. ГЕРБ, БСП, Има такъв народ и ДПС, Демократична България, чета точно, и Обединени патриоти са потенциална възможност да прескочат бариерата. Това е от едно изследване, публикувано преди няма и 24 часа. Аз не съм социолог и не ми е това работата, но различни агенции, така по информацията, която чета, дават различни
различни възможности от 4 до 8 партии. Аз искам да ви обърна внимание... Да, но разликата между вас и ГЕРБ винаги е около 2% някъде. Бих искал да ви обърна внимание, че проправителствените социолози, да, които в огромната си част гравитират около ГЕРБ и така проектират тезите на партията меко и достъпно за по-голямата част от обществото, въпреки че българските граждани изобщо не са хора наивни и хора, които така се подвеждат. Да. Най-отявлените защитници, проправителствени, дават паритет, равенство между БСП и ГЕРБ, така че един въпрос риторичен бих отправил към вас и към зрителите. Стимулираните един вид социолози и политолози, щом дават паритет, може всеки един интелигентен човек да си направи сметка. Реалностите може би, че са малко по-различни. Така е, но не се знае кой ще спечели изборите и сега виждат как се движат на гласите, може би. Аз казах това, което исках да кажа. Вашите зрители са интелигентни. Така, Първан че... Симеонов от Gallup International вчера каза едно изречение, което наистина много ми хареса в ефира на БНР. Коронавирусът, според него, ще е да бъде главният кръчмар в сметките на всички. Има тази логика. Всички сме следили американските избори, как се проведоха съвсем скоро, преди няколко месеца. Утре пак има драматично гласуване. Темата беше основна. Между двамата кандидати президенти, там в случая и друга политическа система. Но за, против коронавируса, искам да ви обърна и нещо друго, което е важно. Кажете, и като обращение към гражданите. Това, което не ме притеснява, е, че ние със сигурност сме, макар и с малко спреднина към този момент към ГЕРБ. Притесняваме другото, че социологията не хваща купения и корпоративния вод. И един апел отправям... Но хваща и периферията на страната, освен столицата. Аз не знам къде на друго място. Аз искам да сложим точния акцент върху купения и корпоративния вод. И правя един апел към всички ваши зрители. Само високата избирателна активност може да даде представителство на тези групи в обществото, които искат да сменят статуквото. А дали ще имат време политическите партии, в частност БСП, понеже вие сте представител на БСП днес в нашето предаване, да се подготвят за избори в условия на пандемия и на коронавирус? Доста специфични ще бъдат нещата. Обстановката е сложна за провеждане и организиране на избори, както за нас, така и всички политически субекти. За БСП мога да кажа като част от оперативното ръководство на партията, че ние сме се съобразили с особената ситуация, в която се намираме. Имаме хронограма, която е гласувана от Национален съвет за алгоритъма по номиниране, по извеждане на кандидатурите към съответните колективни органи, в срокове, които да се подреждат партийни, парламентарната листа и другите всички изисквания, които има от страна нашия устав. Все пак, вие сте готови, както казвате, за едни избори, но все пак вече трябва да започнем да говорим за по-конкретни неща. Това няма да стане днес, но в най-близките дни трябва наистина вече хората да знаят какво предлагате. И най-важното, което аз искам вече да го видим, в какви срокове ще бъде изпълнено, защото ако съберем всички предизборни обещания на партиите, ще се получи много интересно четиво. Може би това ще бъдат няколко тома, пък с изпълнените решения едва ли ще има един. Разбирам ви, така до известна степен е доста провокативен вашия въпрос, макар и деликатно зададен. Нека да кажа само, че последните 4 години, каквото и да говориме, понякога в стратегически план, понякога в тактически, БСП е единствената партия, която не е подкрепила плаващото мнозинство по определени теми. Например, Патриоти и ГЕРБ са официално мнозинство, когато патриотите по ключов законопроект и гласуване се изтеглят, ДПС запълва празината. Същото и Воля. Ние от БСП, освен че предложим и ще обещаем някои неща, първо сме по социология и по предварителни данни с голяма възможност да бъдем първа политическа сила и работим в тази посока, цялата партия е мобилизирана.
И второ, тези 4 години единственият алтернативен политически субект бяхме в този мандат. И всички теми по отношение на здравеопазване, на социални предложения, икономически, са ясни. Просто сега ще ги формулираме съдържателно и приемливо за българските граждани. Те първа в най-близко време предизборната платформа, на която ще стъпим, ще представим пред обществото. Все пак, вие сега направихте една организационна реформа, за която говорихме, за децентрализация, ако мога така да се изразя. По този начин, дали по-бързо ще стигнат до вашите симпатизанти и членове вашите намерения за следващия парламент, защото там ще предстои много работа? Много време отделяме на тази реформа. Тя е за оптимизиране на административния процес. Посланията до нашите, щом са наши симпатизанти и членове, очевидно посланията ни са стигнали и стигат. Нашето желание, нашите послания, политики да стигнат до хората, но същия апел имам и да се види и нашата работа през миналия мандат от 4 години, като се сравни с всички останали политически партии в парламента. И пак казвам, ние сме единствената партия, която явно или тайно, прикрито, не партньорстваше с ГЕРБ. Да, и това е факт, с който аз се гордея като член от парламентарната група на БСП. Все пак, може би, ще се наложи да работите с други политически формации, тъй като едва ли ще има, както казват специалистите и политолозите, партия или така коалиция от партии, които сами да управляват? Няма в момента партия в страната. Най-вероятно другата партия, която би могло да се зададе подобен въпрос, е с кого ще управлявате след изборите, който е актуален и сериозен въпрос. Да. Първо, нека да се види кои партии ще са в парламента, с какви послания, с какви политики, какви са допирните точки. И тогава вече ще се говори, а новото, което е така една дума да използвам, апгрейда по отношение на БСП ще бъде, че този път, но не по модела на Станишев в кавички казвам, този път ангажимент и се върви към посоката партията да даде своето мнение. И мнозинството от партията, както при прекия избор, ако вземе едно решение, ръководството до голяма степен ще се съобрази с него. Все пак трябва да кажем... Но не може да бъде отговорено еднозначно към днешна дата. И само знаем, че е факт, че перспективата да е фрагментиран следващият парламент и евентуално да влезем в някаква странна политическа ситуация. Да кажем няколко думи и за тези протести. Според вас каква роля изиграха те? Въпреки, че така понамаля тяхната сила, но продължават и до ден днешен. Вижте, протестите са подобно на рейтинга на правителството. Март месец рейтинга на ГЕРБ беше в небесата. Август месец беше накосъм от подаване оставката правителството. Да. Бяха се свили и примряли. Буквално на косъм беше. Протестите какво случиха? Случиха, че обществото повярва, че има достатъчно гражданска енергия, разсъдливи и готови да отвоюват и да се борят за демокрацията и върховенството на закона. Млади, активни, образовани, интелигентни хора и не само. И по-опитни, и от различни професии. Подвеждащия ход и демагогията на Борисов с проекта за Конституция, който беше абсолютен балон и абсолютна подигравка с българския конституционализъм, даде малко въздух на протестите. След това политически лидери от близкото и далечното минало така понагнетиха ситуацията и се опитаха да оглавят, имаше една борба за лидиране. Смея да се гордея с позицията на БСП. Ние подкрепяхме протестите, но в нито един момент не се опитахме да ги яхнем, да ги лидираме, да ги менажираме.
Така че подходихме много отговорно и наши членове, и симпатизанти, и аз като народен представител, и моите колеги. Сме били активни, но поведението ни е било като всеки нормален български гражданин. Без да се опитваме да водим този процес, защото това беше гражданска енергия, естествена, истинска, с истински подбуди, с истински идеали и няма как да не бъде подкрепена. Но паралела защо го дадох с високия и след това изключително нисък рейтинг за няколко месеца. Моят размисъл по въпроса е, че това, че сега протестите не са толкова многолюдни, тази енергия я има. Тя се създаде, видя се, че може и тя може да се появи, както се казва, за един ден от една малка искра. Има достатъчно барут зареден от многото гейтове, които това правителство създаде последните години. Какво ще кажете за така президента и вашето виждане за това дали ще го подкрепите или не на следващите президентски избори, ако той се кандидатира? Доколкото разбирам, ще. За президента мога да кажа много неща. Има ли напрежение с две думи? Аз съм работил и всички структури в Плевен самоотвержено. Гордеем се с нашия избор. Нашия избор е правилен. И поздравявам моите съпартийци и всички хора, които тогава го подкрепиха. Той се бори срещу статуквото, срещу този модел, възпроизвеждащ се без никакъв хоризонт, който е с връх Борисов и ГЕРБ и различни присъдружни политически елементи през годините. Темата за разрив между президента и БСП е много удобна за всички противници и на президента, и на БСП. Преекспонирана е до небето. Е, правят се опити за всяване на напрежение през между... През тези 4 години може да направим един анализ на действията и поведението и на президента, и на БСП. И ще видите едно огромно съвпадение в позициите. За датата... На изборите, на изборите. 28 март. Да. Говорим за парламентарните, защото президентските са много далеч. Да, и голямо бързане от едни особено така проправителствени медии и сайтове и източници, които се опитват да втълпят конфликт. Значи, въпросът е дали ще издигнем президента. Най-вероятният кандидат на БСП към днешна дата е президента. Но как би стояло, ако каже... Сигурният кандидат на БСП е президента. Веднага същите тези медии ще кажат, ама вие сте, нали сте демократична партия, не сте еднолична. Нека да се чуе мнението нашите партийци. По собствен анализ от моя регион мога да ви кажа, че той би бил подкрепен в огромната си мнозинство за кандидатура. Но имаме парламентарни избори. Да. Нека да следваме хода на събитията. По отношение на датата за парламентарните избори... 28 март е първата възможна. Да, той направи такъв анонс президента. Може би тогава можеше... Ние като партия имаме позиция, че трябваше, може би, първо преди този анонс да се направят политически консултации, но все пак той има правото, той издава указ по конституция за фиксиране на датата за избори. Така че това е негово решение. Позицията на БСП, която имахме при анонса и към днешна дата, че ние сме за избори възможно най-рано, но при вземане на предвид обстановката, пандемичната и мнението на експертите. Тази позиция не се е променила. Ето, днес президента започна своите консултации с експертите. Да не ми изборяваме имената, всички ги знаем, за да вземе своето решение кога ще бъдат тези избори. Но едва ли той пък ще предприеме стъпка, това е мое лично мнение, да търси нови приятели за предстоящите президентски избори? Нямам представа какви стъпки ще предприеме. Тази стъпка е съвсем резонна да покани експертите. Да. И в крайна сметка по конституция правомощията са негови да фиксира датата. Когато покани нас като партия, ние ще заявим тази позиция. Ние имаме тази позиция, възпроизведена от изпълнителното бюро, от което съм част и аз, тя не се е променила. Вие казахте нещо много това интересно на фона на това, което се тиражираше. Това корумпирано управление трябва да падне час по-скоро, но все пак сме в една извънредна епидемична обстановка и според обстановката и мнението на експертите,
първия удобен случай, който могат да се проведат, ние ще подкрепим това нещо. И хубаво е това, което казахте, защото напоследък имаше доста така спекулации по тази тема за президента и БСП. Нека да го чуят нашите зрители. И аз ви благодаря, защото... Само едно изречение. За мен е тема на голяма дискусия вчерашната позиция на ДПС спрямо президента. Нямаме време, да. Но никой време, не го интересува и никой една думичка не обелва. Да. И по такива въпроси не стига времето. Фокусът е върху БСП президента. Излишно. ДПС няма да подкрепи Румен Радев за втори мандат. Излязоха с категорично остра позиция. Но това също е тема за коментар. Изчетох я. Тя е доста дълга. Ето, вижте. Да. Факт, но на това се обръща малко внимание, заслужава повече. Да. Добре, следващия път ще говорим и за това. Благодаря ви за днешното гостуване, господин Бурджев. Благодаря ви. Желая успешна година. И тъй като идват избори, ще се виждаме сигурно много често в това студио. Дай Боже. Благодаря ви още веднъж. Време за реклама.